Ние и през следващите 7-8 дена ще запазим толерантния език на кампания. Защото сме политическа сила, която разчита не на антиговоренето, а на коректното представяне на политическите послания пред избиратели. Затова са пълни и залите и площади. Така беше днес и в Ямбол. От силен дъжд, в кал, огромна маса равноправни български граждани, които живеят при неравноправни условия, бяха на митинга на Движението за права и свободи. Възможно е Ямбол да последва добрия пример на Сливен и за първи път да имаме народен представител и в Ямбол. Ще разширим географията на парламентарното си представителство, защото българските граждани са по-зрели и нерядко по-умни от някои наши политически опоненти, които не спряха да представят ДПС като универсално зло. Фактът обаче, че Движението за права и свободи реализира мандати и в райони, в които представителите на етнорелигиозните малцинства или ги няма, или са малко нагоре, означава, че Движението за права и свободи преди да разшири географията на своето парламентарно представителство, разширява географията на уважението към национално отговорната политика, която води. Не се изненадвайте, ако на 5 октомври на пресконференцията съобщя, че след Сливен, Враца, Велико Търново и в Ловеч, Монтана, Видин, Ямбол, където се има своите народни представители. Разбира се, политическите ни опоненти търсят обяснение за растящата подкрепа за ДПС, това число и сред ромското малцинство, на принципът кисело си грозница. Търсят обяснение в Бог знае какви други механизми за получаване на подкрепа. Искам да ги успокоя. Подкрепата за ДПС ще расте не само сред роми. Именно защото Движението за права и свободи е единствената политическа сила, която поставя в фокус на своите цели грижата, протекция за малкото населено място, за малцинствения квартал, за малкия земеделски производител, за малкия човек, без грам нюанс на обидна конотация. Става въпрос за малкия човек като уязвимия човек. И такава политика не може да не срещне уважение. Ние не отричаме необходимостта от магистрали, необходимостта от Софийско метро, не отричаме необходимостта от облагородяване на големите градски центрове. Да, но това не трябва да става за сметка на малки населени места и малцинствени квартали, които да тънат в кал и прах в зависимост от капризите на времето.